Здравейте, аз съм Иванко. Здравейте, аз съм Иван Начов и... Здравейте, аз съм Иван Начев и днес ще ви представя... Добре, спокойно. Здравейте, аз съм Иван Начев и днес ще ви представя моята презентация на тема... Какво е това, бе? Уф, майко... Ало, Стояне, няма да питам какво е това, разменили сме си флашките вчера. Ела да ми я донесеш, бързо. Не ми по колко си пиян, пали колата и идвай. Да, няма да кажа. Добре, айде бързо. Няма време. Добре, вместо първо презентацията, първо това, след това презентацията. Добре. Здравейте, аз съм Иван Начев. Стига, бе! Здравейте, аз съм Иван Начев и сега ще ви обясня защо съм подходящ за позицията. Първо, имам голям опит в тази сфера. Работил съм много пъти, не само самостоятелно, но и с други хора. Това беше добре. Не съм работил с никой, ама те не знаят. Второ, много съм организиран и винаги държа всичко, което ми трябва да е някъде около мен. Де е това, бе? Добре. Трето, работя много бързо и добре под напрежение. Вижте колко бързо ще напиша съобщение тук. И освен това, съм работил по много такива проекти преди, както споменах в списъка с предишния ми опит, който ви изпратих преди седмица. Така че се надявам да имате интерес. Добре, това беше супер! Нещо друго, така... Ало? Какво? Къде си катастрофирал? Добре, идвам бързо. Най-после имам флашката. Ало? Да, здравейте. Да, аз съм. Изпратих ви го листа, да. Да, всичко в него е истина. Не бих ви излъгал. Какво? Как така не сте заинтересовани? Имам всички качества, обещавам. Добре. Довиждане.